Здравейте, вие сте с новия епизод на One Man Show Telling Glorious Cunts, където аз, Елфа, днес ще си задавам въпроси и сам ще си ги отговарям. Защо? Защото моите съратници Благой Иванов и Димитър Дринов няма да са много кооперативни. Намираме се в феноменално якия офис на Булгаснет, нашите приятели. Благодарим ти, Оги, че за пореден път ни прие. Знам, че имаш дълбок махмурлук след онази секси целувка с Дринов, която ти държи влага вече 48 часа. В новия епизод на Кънтовете ще си говорим, ще... Не, всъщност темата е топ 10 актьори. Нали така? Може така. По познатата схема на топовете, където всеки един от нас тримата ще си каже по три има фаворита. Много беше трудно. И накрая консенсусно ще избухнем с кой е най-топ в да топ. Искам още сега да кажа, че... ще чуете имена като, вероятно, Тоширо Мифуне, но няма да чуете Апостол Карамитев. Сега това е абсолютна педерастия, антикино и с каквото и да е псевдоанализ. И така, започваме. Почваме с най-дъртия. Почваме с най-дъртия, който е англичанин, не американец. Вау, но пък англоязичен. Говорим за един велик актьор, композитор, режисьор, монтажист, хореограф, ако щете. И ги става дума, разбира се, за Чарли Чаплин, който... Защо обичаме Чаплин? Ония ден трябваше да обясняваме един много сериозен аматьор, защо Чаплин е всъщност велик. При Чаплин якото е, че той, освен Скитника, който очевидно е неговия, нали, гениален образ, който създава, и това е някаква квинтесенция на трагикомедията, той успява много добре да се адаптира и към звуковото кино. Защото очевидно е звезда на нямото и очевидно най-великите неща са в нямото кино, но той успява да направи нещо много интересно. Не само да играе с тяло по време на големия ням филм, не само да играе с мимики, а в последствие да се докаже и като много добър, нали, оратор в филма, който ще посоча като един от фаворитите ми, и това е великият диктатор, който е правен коя година? 400. 1940 мисля, че е правен, да, точно така. Това, което всъщност трябва да се каже най-важното за Чаплин е, че... Той се казва Чарлз. Че се казва Чарлз с З накрая. Да, ако трябва да тегнем чертата, Чаплин е велик, защото той успява да играе с всяка фибра на тялото си буквално. Той не само измисля герой си, Оги. Аз имам какво да кажа. Не това, което имаш ти предвид, имах аз предвид. Което всички имаме предвид, че той в порнофилм Огромният диктатор, там играе с члена си, където може да видим всяка една негова фибра. Продължи, Благой. Да, окей. Това, което си да кажа, че той успява да играе с цяло тяло и успява да направи ролите си в... всяка фибра. Това не го прави по-малко безумно добре. Фибра с цялото си тяло играе, смисъл, разбрахме. Да, ти, да, да, впечатлен не, си от неговата физическа превъплащаемост. Ще минем на грубите. Да, не, няма, да. Защото ми хрумват неща, едва се обсъждам. Чарли Чаплин е много добър първи избор изобщо за откриване на такава квинтесенционална. Добре. Топ класация. Сигурно има така дума. Много добър избор. Добре. Ще я кажа, Благой. Дринов, ти... Стаци, този човек е свършен. Ти нямаш ли мислиш ли? А, ти го казва, големия диктатор. Да. Големия? Знам, че искаш да спомнеш сайт, ама като малък си спомням... Мене баща ми е учил на кино, не може да разбера, що танца с хлебчетата е толкова велика сцена. Не? Защото хлебчетата не танцуват, по принцип. Не знам. Така, това ли ти е? За обикновения човек, за трагичния герой, за тъгата, където той прави смешното, наистина не надмина. Да, много трудно да намериш комбинацията и много, много важен баланс между трагичното и комичното, да изведеш нелеп в едно от двете. Всъщност, за да направим този избор на Благой още по-мета, ще кажем, че любимото обращение на нашия приятел, Влади, къмто институцията Димитър Дринов е малкият човек. Така че малкият човек, той е Дринов, той въплащава, той е израз, ти си, да, ти си символ, ти си преродения скитник. Рейджинг бонър на това. Рейджинг бонър, супер. Танца на мини круасанчетата най-вероятно правиш ти. Добре, Дринов, кой е твой първи избор? Моят първи избор е Марлон Брандо, по-известен като Марлон Брандо. Така, Марлон. Фоните,
Само един от най-великите актьори живяли, може би най-великия, много хора го цитират като това нещо. Предполагам в класацията по-натам ще изскочат имена, които се водят за най-добри актьори. Те са вдъхновени от неговия начин на актьорстване. За хората, които популяризират системата, нали, Страсбург, която по-късно става известна. Той е модифициран през годините, но общо взето метод актинг на така известната система, която актьора буквално живее своя образ. Не просто го играем и се превръща в него, нали, емоции, мисли, дори тяло, знаем кой е качал от кила, кога не, да не влизаме в подробности. С Стела Адлер много важно е, че така се цитира, аз съм съгласен с това нещо, че той вкарва реализма в общо взето в киното и на театралната сцена, много е важно. Брандо е голямо име и на театралната сцена. Не трябва да се забавя, повечето актьори, които обсъждаме, са и в театъра се изявяват, но има и такива, които са си строго за киното, той в двете неща. Легендарни роли, няма да търве желание, на Кея, сега Кръстникът, моя избор, като Благоит каза, любим филм, който представя таланта му в най-добра степен и ще кажа и защо, може би изненадващо, Апокалипси сега, полковник Курц на финалния монолог. Курц е правилно. Да, така е правилно. Не мога да кажа Курц. Аз цял живот си го знам Курц. Просто сме прекалено инфантил. В момента сме прекалено на вълна инфантилизъм. Искам да кажа, че това е между другото прехода между дебелия Марлон и стария Марлон, който е секс символ, само като го видиш как седи, какво излъчване има на екрана. Човек, той още в Godfather беше качил няколко. Казаха, че в Апокалипси сега, нали, две седмици снимки бил 3 месеца назад в скеджула за заснемането, защото не могли да го събудат. Мисля, той тогава вече почва да се уяжда, пие, супер досаден човек е бил в реалния живот, но все пак на екран е просто огромен и Апокалипси сега е просто олицетворение на това нещо според мен. Добре, харесва ми този твой избор, който ще използвам като сегуей към моя първи избор, но че съм думи. Знаеш, кой е сегуей? Прочети в Google. Едно се кара на кръвта. Да, да, да. Това ще ни правим бележки. Не, моля се. Не, това е официален термин. Алфредо Пачино. Мисля, че всички сте го чували като Ал Пачино. Да не го сбъркате. Не, това не е някакъв... Ал Пачино е моят първи избор. Изключително, така, вече той е символ, не вече, то от много време е символ и на Холивуд и безспорно, нали, винаги се стига до някакви спорове между това кой е по-добрия, дали той, дали Де Ниро, дали Марлон Брандо. Нещата тръгват от Кръстника, колкото аз да не съм такъв превъзбуден фен на Кръстника, естествено оценявам тази култова негова роля в Кръстника 2 още по-добър. Аз много повече го харесвам както в Серпико, така и в Dog Gay Afternoon, където този педерастки епос му носи още по-голяма слава. Не се шегувам. периода на създаването, нали, времето, в което създаден този филм, ролята изобщо. Клас, смисъл, класа и на изпълнение, и на риск, такъв творчески риск, може да го наречем. И се оправдава всичко това, води стъпка по стъпка, гради феноменалната му кариера, знаем Scarface, също любим филм, който пак е такъв контровършал, има тъпоти, там може да се хване за какво ли не е, но безспорно Ал Пачино е роден за тази роля, да играе Антонио Монтана, нали? Това е с истински кубински акцент. От по-новите негови филми, за съжаление, той получава скапан Оскар за Scent of a Woman, Усещане за жена, което не е най-добрия филм на Мартин Брест, Ченгето от Беверли Хилз. И разбира се, за финал искам да спомена Жега, който е може би е най-любимият ми филм с Ал Пачино, или по-скоро, за да не се отплесам толкова, нека си запазя фенщината към Серпико, Dog Gay Afternoon и Scarface. Жега ми е супер любим заради цялата колаборация с другия актьор. Неговото име може би ще разберем по-късно. Who knows? Да, точно така, с Том Сайзмор. Така, това е Ал Пачино. Продължаваме ли? Да. Добре, следващия актьор.
не е особено популярен. В смисъл, на фона на тия, които ще кажем и които вече казахме, следващия актьор, това е Чарлз Уотън. По-малко хора го знаят, но в смисъл това е един от най-важните актьори и през 30-те и през 40-те години на миналия век. Всъщност Уотън е абсолютната есенция на character актера. Имаш Оскари за сериозни роли, обаче едни от най-известните му роли си остават роли в филми като Гърбушката от Нотър Дам, както го превеждат някои. Всъщност това е Паричката Света Богородица. По романа на кой? На Иван Вазов. На Виктор Юго. Виктор, добре. Виктор Хюго. Виктор Хюго. Виктор. При Уотън е интересното, че приема хора като Даниел Дей-Луис, които може да ги кажем, може да ги кажем по-натам, го посочва като едно от основните вдъхновения не само конкретно за Луис, а за целият бранш. Той променя страшно много подхода към ролите. Това, което Дринов каза за Брандо, много силно важи, или за Брандо, много силно важи при Уотън. Той наистина винаги се потапя в ролята. Ще пак кажеш. Потапя се в ролята и живява наистина индивидуално спрямо всеки филм. Казах вече за Паричката Света Богородица, където играе Гърбушкото, който спасява една циганка, да е жив и здрав. Мога да посоча филма Личния живот на Хенри VIII, за който е взима Оскар. Участва също и в много други филми, включително в Свидетел по обвинението по Агата Кристи, който мисля, че излиза 40 някоя година, може и да греша, или 50 някоя. Появява се в Спартак. Появява се в, мисля, Бунтът на Баунти. Може да греша за Бунтът на Баунти, но почти съм сигурен, че се появяваше и там. За тези филми той също получава номинации за Оскар, но всъщност взима наградата през 30-те за Хенри VIII. Какво друго мога да се казва от това? Нещо пропускам ли овче? Ми не знам, чакай да ви. Не, мисля, че не пропускаш, да. Не, човек, за съжаление. Питър, какво правиш? Не го кажем така, ако някой от вас не знае кой е Уотън, поинтересувайте се, гледайте някои от филмите, според мен ще бъдете възхитени колко добър актьор всъщност е. Така че смятам, че защото трябваше да бъде в тази класация. Точно така. Предвид, че няма да включим Асен Блатечки, Чарлз Уотън е в класацията, нали? Сами трябва да прецените доколко помпозността на Inglourious Kuntz се влияе от широкото мнение, от популярността на някакви временни медийни звезди. Дори и те да рекламират цигари по билбордите. Не, като каза за Марлон Брандо, де, че трябва да си добър в киното и на театралната сцена, т.е. нали, да комбинираш и двете, нещо, което българските актьори няма да могат да го направят никога това. Що така? Защото нямаме филмово изкуство. Интересно е, че всъщност и при Марлон, Лайънс, и при Уотън, който копеле Лайънс, ще кашлям този епизод. Добре, бе. Та интересно, че при Брандо и при Уотън имаш абсолютен синхрон между театралната сцена и между киносцената. Тоест, те са абсолютно еднакво адекватни на двете места. И предполагам, че тези неща са свързани. У нас това е тотална дисхармония. И аз ще ползвам този сегуей. Така, ползвай този сегуей. Да представя моя следващ фаворит за най-добър актьор на всички времена. Кой ти е дал думата? Сър Антони Хопкинс. Сър, добре. Защото it's freaking Антони Хопкинс. Да. I rest my case, DCK. Той също е на театралната сцена. Много застъпен. И между другото, сега като си го говорихме, това не си го бях мислил да го кажа, но сами хрумна, че като че ли забелязвам при него доста така, деливарито му е като все едно играе на сцената. Знаеш, че ти сам го отбелява, че има огромна разлика между това да играеш на театралната сцена и в киното. По различен начин се държат нещата. Антони Хопкинс като че ли го прави това нещо и на екран, то деливари театрално. Не знам, може да си измислям, но ролите такова са впечатление имам винаги. Винаги един такъв странен изказ с повече паузи и така леко като че ли имаме на моменти преиграване. По никакъв начин обаче не казвам, че е преиграване. Все пак съм го избрал за един от най-любимите ми актьори. Не най-любими моя, ми направо най-добрите. Точка. Изпуснах си влака на мисълта, си изпуснах на къде бях тръгнал, но няма значение. Естествено, повечето хора го познават с Ханибал Лектър. Ще избърнем, ще кажа, че това ми е най overrated ролята му. Най-любимата ми сцена. И ясно показва най-любимия филм. Любимата ми сцена е като му подава документите и той седи така и смига. Имаш вечерения дракон? Не. За мълчанието на агнетата сам. Единственият шедьовър, свързан с Ханибал и сериала. Мат Микелсън, жалко, че го няма.
Благой ме помоли да съм структуриран, аз направо дерайлирах в полето, чак в полето го настигнах. Искам да кажа, че Антони Хопкинс е изключително подходящ за всевъзможни такива роли, от злодейски до костюмни, до костюмни драми и... Да, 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 смисъл, ролите са му наистина подходящи, те пасат. Мисъл, как можеш да го гледаш в абатството или там, какво може. Беше? Изключителна чувствителност притежава този човек, уникално деливери, както казах. В същото време е много такъв, извинявам се за английски израз, интенс, когато играе злодейски роли. За съжаление, той е един от големите актьори, които така се снимат и в ужасно много тъпотии. Не винаги, нали, може да кажем, това е най-доброто изпълнение, но все пак абсолютно винаги е на висота. Невъзможна мисия 2. Невъзможна мисия 2 са... Капеле, самия филм те дразни. Той не... Да, там, че снимах ако това е най-голямото падение. Дразни да. Филма, че е много. И за да спра все пак с тези влакови метафори, с тези железничарски примери, които борави Димитър Дринов, машиниста, ще използвам отново неговата закачка с снима се в тъпоти, за да отида към моя втори избор, който в принцип е изключително добър актьор, със сигурност ще се съгласите. Това е Робърт Боби Де Ниро, Джиме! Горкият човек, който през последните 20 години не е направил, ако кажа не е направил нищо свясно, най-вероятно ще съм прав 99% от случаите, но да се сетим за Робърт Де Ниро. От преди този период, последните 20 години, преди да започне преход, значи преходът в България прецакал много хора, включително и Робърт Де Ниро. Както споменах за Ал Пачино, това е неговия брат. Брат по киноприсъствие, ако щете, по харизма, по това как се пълни кадъра, само докато мълчиш, гледаш умно или се правиш на гангстер, като в живия живот всъщност си много по-затворен човек, много по- down to reality, нали, като изключим, че се появяваш и почваш да влезеш в политиката, да почнеш да говориш глупости, съпортвайки един или друг президент или кандидат президент. И тези неща, като цяло, нали, трябва да се абстрахираме от тях и да следим кариерата им. Робърт Де Ниро е много любим, също получава голям буст за кариерата в Godfather 2. Въобще тоя филм повлияна, т.е. е бил и такъв трамплин за супер много хора. Супер много класни актьори. Естествено, шофьор на такси не можем без него. Нали, колаборацията с Корсезе и Робърт Де Ниро е нещо, което е задължително както за изучаване, така и за дори да не се интересуваш въобще от кино. Трябва да ги познаваш ти имена и да си гледа поне 5 техни филма. Имат ли 5 заедно? Имат. Добре. Разярения бик, последствие Овец на Елени. Това са все мощни, абсолютно мощни роли от 70-те години. Съответно и през 80-те, макар че малко тушира образа си и работа си с Скорсезе, има някакви такива залитания там с комедийни роли, екшен комедийни роли, такива неща, до избухването отново с Добри момчета, което за мен е както най-добрия филм на Скорсезе, така и може би едно от топ 3 най-емблематичните филми с Де Ниро. И стигаме до Жега, където кариерата му приключва. След това има запознай се с нашите и подобни типа лайна, които не заслужават чак толкова внимание. Любим момент с Робърт Де Ниро. Ами, топът ще кажа Godfather 2, защото наистина една от най-култовите сцени е точно там, когато скоро се беше увил ръката, когато отиде да застреля тогавашния младия младия Корлеоне, който отиде с горя... Не, застреля някой? Не, той разпори, отмъсти си като разпори... Не, той го застреля и вслед това, понеже се беше увил, нали, за да направи някакъв заглушител, се беше запалял въпрос, не, бинт или whatever. Тоест, тази сценка много яка, сте има прекалено много тензуха. Девешките пеленира майка му. Да, Робърт Де Ниро, да приключим така, за да не се осерем. Понеже аз също ще използвам Segway. Тук всичко е навързано. Елчето говориш за туширане на образа, аз ще говоря за Тоширо Мифуне. Което между другото, предполагам, доказва, че имам някаква фиксация към черно-бели актьори. Не, че той има само черно-бели. Той е жълт. Той е жълт, за да не се вижда, че е жълт, но се снима в черно-бели. Роден е в Китай, в семейство на японски емигранти. Мифуне, разбира се, ще остане в историята с това, че се снимал в над 15 филма с Акира Куросава.
който между другото е един доста добър режисьор. Но се снима и при други режисьори. Даже интересното е, че всъщност нацки много западни режисьори искат да работят с него. Той се снима при Джон Бурман, Стивън Спилбърг, Теренс Янг. Снимал се и при Джон Франкенхаймер, ако не греша. Тоест, кариерата му наистина излиза извън Япония, но той ще остане най-известен, разбира се, с филмите си в страната на зарядващото слънце. Сега залязва и изгрява. Anyway, ролята, която за мен се отличава е... Познай коя. Шогун. Шогун. Седемте самурая. Това, което е крайне интересно, Шогун е добър пример с това, че той става много популярен на Запад в един азиатски сюжет, който е по романа Джеймс Клавел или Клавел. Ти говореше за Ал Пачино. Ал Пачино направи добра роля в телевизията наскоро, сравнително наскоро, в ролята на Кевор Кян. Това беше отдавна. Това беше доста отдавна. Да, ти говориш за Антони Хопкинс. Антони Хопкинс направи много силна роля в Westworld. Да, това беше огромен пропуск. Което пак е телевизия. Между другото, ето, това може да го споменем, важно е, наистина аз ще го спомена в друго предаване, ще го използвам като се го ема с препратка, че телевизията, поредното доказателство, че телевизията е супер силна и такива огромни актьори. Не бих казал, че при Мифуне това важи изцяло, тъй като Шогун е наистина окей сериал, доста як за времето си, но това не е ролята, която за мен се отличава. За мен аз ще посоча телохранител. Значи ще направим лек паралел между Мифуна и Чаплин. Те нямат нищо общо като стилна игра, разбира се, но и двамата са със страшно силно изразена игра и физически, и като лицева, нали, като мимики. Във всеки едно отношение те вкарват в игра цялото си тяло, което е много яко. Всяка фибра, нали така? Отново говорим за тела. За тела. Еми, филмът е телохранител. Друго любопитно нещо. Телохранител е филм, който вдъхновява Серджо Леоне и Серджо Корбуци за италианските спагети уестърни, които по-късно налагат образа на антигероя. В Телохранител това е точно първата поява на такъв тип образ и интересно, че се поява не в уестърн, а в истърн. Нали, вау! Но дори още в първите кадри на филма, четях до кулминацията, ти виждаш, че всъщност Мифуна играе през цялото време с тяло, супер много, адски изразителен. За него е много типичен, това е много, много специфична за японците страст и острота на игра, нали, която обаче под нея има някакви леери, има някакви пластове, които като ги почнеш да ги люпиш, има психология супер силна. Със сигурност. И така че да, ето Мифуне, смятам, че трябва да присъства класация и ето нас сложихме го, fucking A. За пореден път Благой демонстрира своя афинитет към мъжки тела, към разсъбличането им слой по слой и освен, че е повлияло на много истърни, уестърни и на какво ли още не, е повлияло и на много малки момченца да израснат такива. Да, Дринов? Нека познаят, че твоя трети избор е някой, който е до Холидей в Тумстон Копене. Защото кашля там, да, казвай. Моя трети избор също е много... Не мога да кажеш Захари Бахаров, Явор. Не мога да кажа. Много е страстен, много адски, много лицеви мимики използва до степен, че може да... Точно така. Сигурно вече са 70-ти. Това е истински. Джим Кери? Да, Джим Кери. Джим Кери, който имитира... Елфа, който имитира Джим Кери, който имитира Джак Николсън. Джак факин Николсън. Джон. Защото ми е приятел. Джони, my friend. Не знам дали се съгласите с мене. Джак Николсън е един от най-великите, безспорно. И в същото време имам чувството, че има някакво леко подценяване на Джак Николсън като актьор, който винаги е себе си. Когато обсъждахме една известна липса, Леонардо Ди Каприо, който безспорно е един от най-талантливите живи актьори в момента, че Леонардо винаги е Леонардо. Аз не съм съгласен, защото бях сигурен, че Джак Николсън трябва да присъства в всеки уважава себе си топ 10 за най-добри актьори. И като така се върнах в филмографията на този човек, има феноменални роли, които са много различни. Като типажи, значи той става известен с такива интровертни аутсайдери, които, щях да кажа, живота е отхвърлил. Малко тавтологика, например в Easy Rider. Това му е големия пробив, 5 леки пиеси, уникален филм между другото. Китайски квартал, тотално различен филм. След това
нали, като става по-възрастен, Жокера, не може да не го споменеме, тоталното преиграване, даже много повече от Антони Хопкинс. Еде, върни се преди Жокера, защото изпускаш много сериозни неща. Аз няма да... Трябва да ги споменеш. Да му изреждам цялата... Искаш ли нещо ти да кажеш? Да, след като кажеш Чайнатаун, трябва да кажеш полет над Куковиче гнездо, разбира се. Полет над Куковиче гнездо, защото това ми е финалният избор за това. Иначе не го бях чувал този филм никога. Никога. А Шайнинг няма ли да го кажеш? Ано, скапам проклет. Не. Добре. Не. Ще кажа As Good As It Gets, колкото толкова. Добре. Страхотно. Нещо искам да кажа и за Джак Никълсън, което Робърт Де Ниро и Ал Пачино няма да се сетат. И че можеш да се пенсионираш в един момент нататък и да не участваш повече във филми и да си продаваш газа. Ма не е вярно. Той дори е пенсиониран прави хуй филми, дори да са романтични булшит комедии. Е, какво не играе? Купен бъкет лист е много по-стойностен от всичките тъпоти минути на... Това беше, че аз мятам, че ролите на Джак Никълсън въобще не са еднакви. Страхотна такава... ферия от всевъзможни и такива персонажи. Те винаги имат някаква такава нетипичност, лека лудост, която си е негова запазена марка. Но все пак смятам, че са безкрайно различни и дори да не може да изчезне като хамелеон, като актьор, който ще споменем сега, или дори като Робърт Де Ниро в ранните си роли, са изключително силни, емоционални и просто според мен поразява този човек и понеже ти каза сега за тези филми, няма как, като казвам за лудостта, да не споменем естествено този велик шедьовър на Милош Форман. Феноменално просто изпълнение, което аз лично по някой път не намирам думи да кажа за изпълнението на Джак Никълсън за този филм. Какво мога да кажа? Страхотен изчезва, прави се на луд, нормален човек, който в процеса на филма губи разсъдъка си, нещо, което го плюят за Сиянието, by the way, че там играе луд през цялото време, докато в Полет над Куковиче гнездо може да видим тази градация, което е най-важното за мен в едно изпълнение. Обсъждали сме го и друго. Знам, че се отплесвам, но да кажем да играеш луд или човек с някакво disability ми дойде думата, съжалявам. Е много лесно, ако си намериш някакъв тик, да си го правиш като Брат Пит в 12 маймуни, да си пипеш по кубето там и да викаш... И като Шейн. Като, точно така. А когато мога да видиш градацията, може да видиш един актьор, всъщност каква му е силата, как може да фане и да развие образа пред тебе да го видиш това нещо. Джак Никълсън е такъв човек. Не знам някой дали би могъл да оспори присъствието в... Не мисля, че имаме думи да успорят. Ако някой се опита, трябва да бъде публично разпорен с Кол Дървен и да го хвърлим някъде в някоя мрачна алея, където да излапа поне 10 кървящи пишки на някакви спинозни хора. Добре, харесва ми твой избор, много така. Не успя да се обосновеш, мисля, че ако имаш достатъчно време, ще така да се разгърнеш по-добре с аргументи. За да приключим с третите избори, аз ще кажа Гари Олдман, защото той заслужава. Да, пропуснахме, т.е. усещате, че пропускаме много класни актьори, просто няма как да ги набутаме всичките в топ 10. Защо избрах Гари Олдман? Избрах го заради... той наистина има преобразяване, където и да се сетиш, за която и роля да се сетиш. Не чисто визуално, където го мейкъп, нали, ако играе Дракула или играе Сид Вишъс или играе някаква простотия в филм на Люк Бесон. Тук визирах Петия елемент, но всъщност шедьовър ролята му в Леон, професионалиста. Където и да погледнеш Гари Олдман, той винаги е някакси различен. И като комисар Гордън в Батманите, естествено True Romance, където всъщност има поддържаща роля. Да, има го за 5 минути, но е класно. Да, той играе Растафар. И всъщност е потрес. Той може така спичате, може да се изплаши страшно много от него, от характера, който пресъздава, който измисля всъщност, защото не винаги, нали, ролите му всъщност не са изцяло базирани на някакви истински персонажи, нали, където е много по-лесно за един актьор да се опитва да имитира. Влага много от себе си, така че
с огромен рейндж, с огромен потенциал, за съжаление подценен от академията. Значи ако викахме, че Леонардо прекалено много го подценяват и най-накрая му дадоха за една борба с мечка, Оскар, не знаем Гари Олдман с какво точно да се пребори, за да получи най-накрая заслужената статуетка. И така, кой е топ of the top, ще разберем след малко. Преди да обявя Крем де ла Крем, топ of the top, най-добрия според нас консенсусния мъжки актьор, бе, копене, anyhow, имаме всеки един от нас, трябва да си каже по един honorable mention, т.е. mention, като mention на Хю Хефнер, не значение, споменаване. Благой, кой е твой актьор, който... Да, бе, много е трудно да не изпуснеш милиарди. Трябва да го вкараш, вкарай му го. Нека е мъжествен. Аз бих карал един от най-великите съвременни актьори, който не влезе официално в топа, но го споменаваме като honorable mention. И това е Хоакин Феникс, който е смазващ навсякъде, но особено много смазва в The Master на Пол Томас Андерсон. Така че да, жалко за Хоакин, но поне го споменаваме. Мега е. Дринов? Аз ще си смена honorable mention, в последния момент Благой ще получи удар, вижте го почва. Е, получава удар. Първоначалния ми избор Джин Хекман, обаче вчера Джак Лемън, ако не го включим като поне honorable mention в тази класация, няма мога да спа. Честно ти казвам, Джак Лемън е един от най-великите актьори. Който е любимия филм с него? Малки човек. Еми, аз ще кажа най-гнусния комерциален избор на света, но ще го направя някой го предпочитат горещо. Апартамент. Ако беше казал апартамент, щях да ти блоу джобна тук, но... Това ми бяха двата избора. Апартамент е феноменален филм, това е... Няма да говоря. Защото там той е наистина малкият човек. Супер. Моят honorable cunt, препратка към Гепи. Make it rain. Honorable cunt е Том Ханкс, който всъщност е в топ 2 любимите ми актьори. Нали, кур за консенсуса, кур за всички тези, които ги споменах до сега, кур за Блатечки и Къци Въпцаров. Том Ханкс е изключителен актьор, е изключителен драматичен актьор и комедиен, който всъщност започва кариерата с подобни комедийни роли, но е доказал многократно чрез филмите на Спилбърг и на всички режисьори, с които е работил, че не е добра идея да пътуваш някъде с Том Ханкс, защото най-вероятно ще те корабокрушираш, ще се взриви совалката или ще те нападнат някакви бънчев... Кобре, това го остави на бълчев. Бънчев. Бънчев си нигърс. Заслужава си. Така, бънчев си нигърс го нападат и капитан Филипс, как ти не? Том Ханкс, добре. Не мога, нещо ми стара. Той се разплаха. Да. Ще се опитам да се възстановя. В смисъл, сетих се преклинал много емоционални роли на Том Ханкс. Така не съм плакал, откакто той прие участието си в Lady Killers, може би най-слабата роля. Този епизод е disastrous, по-disastrous е от Disaster Movies. И мисля, че е време за консенсуса и това е любимия актьор на Оги, Крис Тъкър. Добре, Крис Тъкър не е нашия консенсусен избор. Иска ли Благой да го обяви, защото... Искам ли копале след... Добре. Нямам все глейз за това. Имам моите сълзи. Добре. Твоите леви сълзи, твоите касапски... Касапски с пъл. Март Микъл. Добре. Добре. Ей, предаването отиде в кофата. Не е в кофата. Добре, бе. Значи за Даниел Дей-Луис ще си говорим. Това ли наши? Не, Джунито Дидео, той е нашия. О, фак. Точно така. Anyway, защото си говорихме за хамелеони. Нали така, говорихме си за тия, които потъват в роля, преобразяват се тотално. При Даниел Дей-Луис имаш абсолютния постфактор на всички, които споменахме до момента. Играе с тяло, играе с мимика, потъва в образи изцяло. Това е абсолютният хамелеон. Но не просто хамелеон, който трябва да се преобрази, като му сложат грим. Той играе ролите си изцяло, той променя
гласа му се промеси, всичко отива в абсолютно супер широк спектър на превъплъщенията. Разбира се, Дервилблът ще се лее кръв, е една от най-силните му роли. Споменахме Пол Томас Андерсен, пак ще го споменаваме и за напред, сигурно. Много други велики роли, той при Линкълн също се преобразява страшно много, преобразява се и в филма, който ще спомене след малко, Дринката. За мен якото при Дайан Дей-Луис, че той не се, за разлика от Гари Олдман, да кажем, или други от актьорите, които споменахме, които са безспорно ужасно добри, той не се преекспонира по никакъв начин. Той много рядко се снима, много прецизно подбира ролите си. И даже доколкото знам, неговата най-голяма страст са някакви негови лични си хобита, приемам да прави обувки. Но киното за него е по-скоро нещо, на което трябва да се посвети, а не нещо, за което трябва да получи чек, което е респектиращо. Хем е в периферията на мейнстрима, защото някои от филмите му са малко и много комерциални, но той никога не се снима в строго комерциални филми, или поне аз не се сещам за нещо. Може би до някъде последния Мохикан. Даже доколкото знам, отказва ролята на Арагон за Властелина на пръстените. Жалко, защото ще е доста як. Но поинтът ми е, че всъщност да, той не си позволява да се изтърка. Добре, Дринов? Е, няма олицетворение на изкуството и това, което споменахме за метод актинга, изведен до екстремизъм. Естествено, много легенди има около това, че когато влезе в роля и вкъщи си седи с пушката от последния Мохика, нали, не говори по никакъв различен начин от начина, по който говори героя му, като Линкълн, нали, бил се облякал, ходи с шапчета за брада и говори. Много ми хареса това, че мога да казвам не само тялото и всичко си променям и гласа, не само деливарито, но целият глас му става различен. Просто е определен актьорски феномен и след като може да го видиш да играе човек с един крак, и аз вярвам, че той е нали, да, има от това болест страдаше едно на Луцифер, ще я да кажа. Да, вярвам, че вярвам във всяко едно отношение, всяка една негова фибра. Моя избор най-добра моя фаворит така, за роля е Бил Кътинг, The Butcher от Gangs of New York. Butcher. Феноменална роля, знам опенинга на Изус. Много му е мазен мустака. Много ма дразникъв е, некъпан. Просто е жесток. Да. Жестоки. Най-добрата роля е. Аз, за съжаление, нямам такива аспирации към Даниел Дей-Луис и неговите фибри в началото, нали, след първия ми сблъсък с него, защото първия ми сблъсък се нарича Stars and Bars. Това е, може би, най-добрата му роля, най-трагичната роля в неговата кариера, според мен. От 78 е един безумен филм, който мисля, че превеждаха един англичанин в Нью-Йорк. Или просто песента е наименована по този начин, на моя любим изпълнител Sting. Той е толкова авангарден и фибричен. Разбира се, всичко това, което казахте, аз мога само да го потвърда и да кимам лъишки. Той е човек, който се отдава, нали, на ролята. Фризва се, замръзва, каквото искате там, както искате го наричате, на какъвто искате език. Сибирва се, за да постигне максимално да се потопи в ролята. Не знам дали всеки един актьор има нужда от 3-4 години паузи минимум, за да влезе дълбоко в някаква роля, но ако се получава толкова класно, колкото при него, go for it. Със сигурност не се снимите в някакви букуци бузи. Вие взехте едни много хубави заглавия. Аз естествено няма да посочвам потрясаващия филм, който знам. Ще избера The Name of the Father, който е също много стабилен и така достоен филм от ранната му. Да. И само да подчертаем, че всъщност с Линкъл, с последното му преопрощение в ролята му на Доналд Тръмп, който освобождава негрите, получава своя трети Оскар и по този начин се заравнява с Джак Никълсън, и двамата имат три Оскара за глава. При Джак има се поддържаща, докато при Линкълн и трите роли са главни, с което може би е една идея малко пред него. Освен всички други плюсови и минуси. Без минуси. Има ли друго, което може да кажем по тази тема? Нещо за фибрите. За фибрите Активия. Без фибри. Ми добре, след като споменахме Крис Тъкър, който е изключително добър комедиант, знаем, че пропускаме много. Драматичен актьор. Драматичен, да, той вкарва много драма. Изпуснахме много. Не, че сме ги изпуснали. Трябваше да бъдат пренебрегнати по един или друг начин. Курс за тях, basically.
Споделете, ако смятате, че бъркаме, ако смятате, че има някой, който заслужава много повече, отколкото споменатите от нас актьори и актриси, защото Дениел Дей-Луис е толкова талантлив, че очакваме да вземе и главна мъжка роля и да го сложи на оная дет съпорт в Хюрикнингън. Както и да. Благодаря на Благо Иванов и на Димитър Дринов, както и на както и на кашлицата му. Специално участие. Отново сме в Булгаснет. Благодарим за гостоприемството на Оги, който също ни помага супер много и с божествения си инпут. Курс Крис Тъкър, курс мен, и споделете, коментирайте, архивирайте. Ще се видим следващия път с нов епизод на Inglourious Guns, където ще няма значение. Чао!